Заговори, убийства, трафик на наркотици и хора. Катастрофи, мистика, фантоми, загадки. Началото на една история никога не предвещава нейния реален край. Разкази, които хранят любопитството. Неочакван обрат. Тази вечер, 22 часа, само по TV7. Минимис и Минимистър. С мен Илияна Балийска. Всяка събота и неделя, точно в 9 по TV7. Добро утро, България! В най-чаканите дни от седмицата. Ще ви събудим с добро настроение, актуална информация и интересни гости. Сериозни теми и анализи с намигване и чувство за хумор. Сутрешното кафе в почивните дни трябва да е силно. И в добра компания. Добро утро, България! Всяка събота и неделя, 8 часа, TV7 и Нюс 7. Едно смело сърце в българската журналистика се завръща по-силно и по-провокативно от всякога, за да ви представи сблъсъка между неудобната истина, скритото за публиката и игрите на властта. Интервюта и разследвания без компромис. Теми и гости, които ще ви будят. Насреща с мен Люба Колезич. Завръщането. Всяка събота и неделя, 9 часа, TV7 и Нюс 7. Насреща Люба Колезич.